Селекционерът на българския национален тим по футбол Ясен Петров определи разширена група от 31 футболисти за предстоящите приятелски матчове срещу Словакия, Русия и Франция в началото на юни. В състава се завръща Николай Михайлов след силния мач срещу Ботев Пловдив. Отново в тима са Божидар Краев и Кристиян Димитров. Има и дебютанти Лъчезар Котев, Димитър Костадинов и Георги Минчев. На лагера стартиращ на 27 май в националната футболна база Бояна са повикани следните футболисти. Листи. Вратари Николай Михайлов Левски, Даниел Наумов, ЦСК 1948, Георги Георгиев, Черноморе Иван Караджов, Арда. Защитници Васил Божиков, Славан Братислава, Валентин Антов, Болония, Кристиан Димитров, Хайдук, Сплит, Антон Недялков, Удогорец, Петко Христов, Провер Чели, Италия, Андрея Христов, Славия, Даниел Димов, Черноморе Иван Турицов, ЦСКА София. Полузащитници Кристиан Манинов, Льовен, Ивайло Чорчев, ЦСК 38- Янис Карабелев, Кишварда, Антонио Вутов, Мезио Кьовеш, Доминик Янков, Удогорец, Бирсен, Карагерен, Локомотив Плодив, Мумчил, Цветанов, Локомотив Пловдив, Петър Витанов, Локомотив Плодив, Илиян Илиев, Черноморе, Лъчезар, Котефарда, Димитър Костадинов, Царско село. Нападатели Кирил Десподов, Удогорец, Димитър Илиев, Локомотив Плодив, Андрей Гълъбинов, Специя, Божидар Краев, Фамали Као, Спас Делефарда, Георгионов, София, Танас Илиев, Ботев, и Георги Минчев, локомотив Плодив.